По време на средновековието най-талантливите в много от европейските страни са се занимавали с военно дело. Тогава отчитаме най-голямото развитие в областта на отбраната. По време на индустриалната революция голяма част от таланта се е насочил към развитието на индустрията. Тогава имаме истински скок в стандарта на живот на европейците. За съжаление, има страни, където най-талантливите отиват в сивите сектори. В тези страни процъфтяват криминалните картели, а гражданите са много бедни. Има и страни, където топ таланта излиза извън България. Например. И тогава, не знам дали знаете, че много от талантливите предприемачи в Сицилиевата долина са всъщност от Европа. Къде се насочва талантът на всяка държава? Колеги,